Технови ни целият екип, който по някакъв начин искаше да създаде нещо ново, нещо невиждано до сега. И първо започнахме да се срещаме, да намираме общи интереси и постепенно постигнахме някаква много интересна приказка, която наистина дори ние се забавляваме докато я четем и така все още не е виждана и не е чувана. Така че се притесняваме за реакцията на децата на 1 септември, но пък това е такова едно приятно вълнение точно преди премиера. Страхотно е, че сте решили да използвате маските като така, театрален похват. Какво пък ви накара тях да използвате? Ами, аз като режисьор преди 10 години направих едно представление, което се казваше Храброто куче, заедно с Милена Станоевич, и той имаше така доста позитивни отзиви, специално и от децата, защото те припознават маските като анимационен герой, като нещо, което ги изважда от действителността. И така решихме да продължим малко да изследваме тази област и да опитаме всъщност да хиперболизираме историята, така че да създадем някаква по-голяма и по-интересна реалност, която да ги завладее децата. И се надявам наистина да се случи. Също така, актьорите са от Плейбек театър заедно, така ли е? Да, точно така. Това е театър, който се занимава основно с импровизационен театър, с истории на хора, които се чуват на момента и биват изигравани. Те именно по този начин и с принципите на импровизацията всъщност заедно създадохме тази приказка и ще опитаме заедно, като вградим и принципите на Плейбек театъра, да по някакъв начин да представим пред публиката и да бъде по някакъв по-интересен начин. Така че да всички наши общи техники, които всеки от нас притежава, да бъдат въвлечени в финалния продукт. Чудесно звучи, а ми остава само да поканим зрителите кога, къде и за кого е подходящо всъщност представлението. Да, много, много искам да ви поканя на Великата Ата, едно прекрасно магическа приказка с зли вещици, с мравки храбри, с картици, които помагат на добрата героина и вълшебни дървета, които са в финала. Това ще се случи в Кинокабана на 1-8 септември. Един прекрасен проект, който Столична община и лятната и програма някакси ни финансираха и дадоха възможност тя да се случи. Благодаря. Така че, приятно гледане. Надявам се да ви хареса. Благодаря много. Светослав Николов беше това, режисьорът на Великата Ата.